О! Добро утро. Часът е 5:30. Ние сме спали 2 часа. Станахме в 4:30, легнахме си към 2:30, защото трябваше да се оправяме. И сега отиваме да си правим музика. Отиваме да минем security-то и чакаме. И след 3 часа живи и здрави ще бъдем в Гърция. Вижте колко е сладичко. Качихме се в самолета и се закара. Ще бъдем разделени час и половина. Не знам дали ще го понеса. Лято сме били разделени сигурно 2 дни макс. 3. Нещо е такова. Пристигнахме! Намерихме една пекарна, която е много близо до апартамента, в който ще отседнем. Тази пекарна я видях в TikTok и съм се я запазила на Google Maps. Точно минавахме покрай нея и решихме да седнем. Има адски много неща. Взехме си кремвиршка, убита в бутер преско, нали? Някакъв класически гръцки десерт, не десерт, пай, някакъв с фета сирене и нещо като кекс, който е покрит с лешников крем и бисков. 8 от 10. 7 и половина. И колко му даваш? Фейер, да. Значи 7,75. 10. Средно аритметично. Капнахме, пинахме, взеха ми шапката и сега аз съм, между другото, много ми е спрял мозъка. Аз задавам тъпи въпроси. И отговарям... Да, не знам. Не мога! Добре, просто аз видях пешеходна пътека и реших, че трябва да тръгна да пресичам. Както и да е. На къде отиваме? Не трябва ли да свием някъде? Не ходим надолу. О, но, ханно. Добре, тръгваме надолу. Добре, реално може да пресечем, да хванем ето толкова, или? Тук? Ми да. Това е най-дългия. Не, да, ви направо. Не, добре. Сега отиваме да видим къде се намира апартамента, да си оставим багажа. Някакси трябва да се преоблечем, не знам как ще стане. Не можем да влезем в апартамента. И ще ходим на плаж. Не знам дали го казах. Май се повтарям. Не знам, седая. Също нещо искам да кажа и забравих. Тук що влязохме в апартамента, настанихме се. Апартаментът е огромен. Банята. Хайст. Дневна. Хол. Тук може да спи още един човек и това е спалнята. Там има да си готвиш. Нали виждам съседите, ама се тая. Там има кафене. Доста приятничко бих казала. Цената беше 800... Не? Абе, колко платихме за спане? 700 лева май. Да, към 700 лева. По 350 на човек, нещо е такова беше. 300
и 70-300. Добре. Забравих да влогна, че сме седнали на ресторант и галяме буцети. Хапаме. Сега много кринж да обърна телефона, ама... Микс разядки. Имаме сувлаки и фета сирене, разбира се. Няма как без фета сирене. Имаме 3... С разядките идват гръцки хлебчета. Сервирани по 3 различни начина. Едното е като чипс, е много хубаво. Сувлаките още не сме го опитали. Но другото е страхотно. Ти с твоите мнения? Тя е срамежлива. Това е традиционната гръцка пита. Това е питата, която е измислена тук в Родос и е по-тънка просто. А това е пържена. Тази пита пържена с различни цветове. Здравей! Като моето кот е много различно. От ден втори в Родос. Наехме си кола, Кабрио А3 и в момента обясняват на Галя как работи и потегляме. Ето, от тук с нощи гърмеше музика. За закуска имаме Bueno йогурт бол. Някакъв сандвич. С салами. Туйка и шунка. Да. Стигнахме. Ето тази красота. Та-да! И сега трябва да намерим плажа. Продължаваме да издирваме път. Докъде да стигнем. Май ще оставим как да стигнем до червения плаж и първо объркахме пътя, защото табелата беше написана на гръцки. Не знахме, че това е за плажа. Между другото там има пещера. А там е луната. Мале, това е като в Star Wars. Май просто ще оставим колата. Не, няма явно да оставим колата. Продължаваме надолу. Ето ни е уличката. Паркирахме колата. Не знам къде. Стигнахме просто края на пътя и сега ще вървим до този плаж. Добър вечер. Аз днес не съм влогвала особено, но в момента се намираме в... Я се покажи. Това ти въобще не се виждаш никъде. В момента се намираме в Линдос и отиваме към едно заливче, Свети Павел се казва. Бяхме на вечеря на едно ресторанче, откъдето се вижда замъка, който замък, сега не мога да ви го покажа, после ще го покажа. Беше много приятно. Сервитьора беше малко сърдит. Почувствах се осъдена за това, че за предястие си взимам халуми и че ще си разделим пастата, защото... Да. Хора, ето го замъка. Снимам със светкавица. Ама, да. Ние бяхме... някъде там. След тая. Ето го замъка. Ето ни нас. Здравейте. Объркахме пътя. Ще минем от другаде. Не сме объркали пътя. Добре, тръгваме по по-краткия път. Аз искам да си хапна нещо сладичко. Галя не иска да яде сладичко с мен. Това го считам като предателство. Но... както и да е. С такива приятели, за какво са ти врагове, са казали хората. Да. Не искат да ядат сладолет с теб. Но... нищо, аз ще си хапна.
Днес бяхме на един много хубав плаж, Цампика. Водата беше много чиста, дори нямаше мидички. Беше много хубаво. Аз видях много странна риба и се гмурках. Взех на Галя рапанче. И това е общо взето. Ядохме една сплескана пита бред, отгоре с гирус. В смисъл беше тип гирус, защото имаше месо и домати и ставаше, на мене ми хареса. И нищо не виждам и това ми свети в очите и спирам да снимам. Това е това. Какво е това? Аз взехме си един сандвич с мортадела. Галя много обича мортадела. И аз много исках да пробвам тези кръгли круасанчета, защото съм ги гледала в TikTok, разбира се. Обяснявах на Галя, че отдавна не съм яла такъв десерт, който само с първата хапка да си кажа, вау, брутален е. Може би канелените ролта са. И тази с палачони правят една палачинка с шамфастък и бисков. И беше много хубава. Ако е с ягоди. Да, но и тя е много хубава. Абе, палачинките, да, палачинките с бисков. Стигнахме Гранде Блу Бич и ресторант. И паркинга е безплатен. Спира се или на ресторанта, или малко преди ресторанта. И сега отиваме към плажа. Ура! Вижте, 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 вижте! Намираме се на това прекрасно място, което се намира точно до плажа. Тук има пещера. Зад скалата може да стигнеш до там плувайки и е много хубаво. Ще си штрахнем няколко снимчици и се прибираме да се оправим. Запознахме се с един българин. Той ни препоръча едно страхотно място тук в Стегна да хапнем и до вечера ще го посетим. И трябва да си запазим на ново колата. Защото ще запазим за още един ден. Така решихме, че ще стане. Да. Първата ни количка е това. Тук малко са изцапали. Има шипидахи, е много яка. Много е сладичка, защото е количка. Вътре беше с червенко, много е хубава. В момента сме в Калитея Спрингс, на термето на Калитея. Май така се казва, не знам. Влизаме да разгледаме, не знам какво... свети, добре, има какво да се разгледа, защото си мислихме, че ще е тъмно. И след това ще отидем до Стегна в една таверна, която ни беше препоръчена от момчето, с което днес се запознахме на плажа. И така, ето я. Това е входът, е. И да, това е общо взето. Чао! Си сега две сладоледчета. Единя е Магнум сандвич, който не съм го виждала в България. И днес видяхме в един магазин Нирвана с малини и бял шоколад. Да, хубав е. Да, хубав е. Мале, какво ти голямо? Виждате Галя в естествения хабитат. До оранжева котка. Добро утро. Часът е 6:20. Ние решихме, че ще си вземем чиниите за София. Не,
Бавам се, това беше тъп джок, както и да е. Направихме си сандвичи, отиваме да посрещнем изгрева на един плаж и понеже ще го фанем. Точно както изгрява слънцето, ще го фанем, не се преснявай. И сега си забравих мисълта. Да, нямаме турбички, нямаме салфетки. Единственият избор, в който да си преберем сандвичите, беше тоалетна хартия, която е еднопластова, ама може и да е половин пластова, тя е много тънка хора, не съм виждала такава хартия. Или просто това. И се спряхме на това. Плажа ме ще на 20 минути от Фалевраки. Добре, повече било. Но ще стигнем на време. Много яко. Ами, това е плащето. Стигнахме. Харесва ли ти? Там си правят сватба на фотосесия. Там има две бели точки. Да. Много е сладичко. Много сладко. Много кютси. О, там е луната. Няма да се къпем, защото е много студено. Обаче пък водата е много топла. Много е много студено. Много е красиво. Много. И водата не мърда. Почти няма вълни. Продължаваме. Тейлим Баир в момента. Отиваме към един манастир на Света Дева Мария. Да. Не сме облечени подходящо за манастир. Obviously. Обаче се надявам да дават шалчета в манастира. И ако не, гледката е много хубава, поне ще видим това. Вчера човека, който ни каза за този манастир, спомена, че много хора ходят там да се молят, примерно ако нямат дечица, и след това жените забременяват и си имат дечица и е много хубаво, така че той каза, ако сте вярващи, посетете се това място. И така, ето я, гледчицата. Това пирамидите ли са, бе, брата? What? Моите тъпи шегички. Много яко, хора, много е красиво. Е много стръмно. Не е стръмно, ама е така. Това Къвборе. Това е... Не знам, за мен не всичко е тис. Не беше това хвощ? Вижте. Хвощ. Къде е козата? Ето е козичката. Да, това са хвощчета, май. Прича на хвощ. Има различни хвощове. Тъй да е се тая. Ето го манастирче, достигнахме го. Гледката е невероятна, между другото, наистина. Звуча като желю. Гледката е уникална. Един път е, няма за друг. От 3 минути. Не знам как не се изморих. Ето, това е като в това. Се тая. Още не знам, изкачихме 110 стъпала, то си ги пише през 5. Сега сме на 120 стъпало. Там е моренцето.
От другата страна се вижда плаж Линдус. Иначе... Галя вика, че се едно отиваме на саможертва, защото тук има нарисувани кръстове навсякъде и някакви думи, и където никой не ги разбира. 140-то стъпало. А знаете ли колко ни е срам? Защото сме голи. Нищо, поне. Дори не знам дали днеска ще плувам, аз толкова се изморих. Аз съм останала преди 2 часа и вече тук катера планини, човек. Исках да се гмуркам, ама не знам, може днеска да е почивен ден. Прибрахме се от плажа и се оправихме. И отиваме към Родос. Оставихме колата и отиваме към Родос. Къде е спирката? Да, защото сме големи шматки. 150 метра каза човека, ама... Хай! Така, взехме си... Добре, не знам. Взехме си... Той нещо. Някаква газирана напитка на Перие. Търсим неща, които ги няма в България. И си взехме хелчи. А да, има кола с стевия. Да, това откри Галето. И... Какво сладолец? Правих да разкажа, че днес ядохме мустака. И има... Навсякъде продават едни чизболс. И ядохме и такова нещо. И... Какво ще ядохме, бе? Тиквички. Честно с... Ти каза да... Да, аз те чуха, бе. Вече... Това е много лако. Сколько е за Пак не намерих октопод. За сметка на това видях как се хранят едни риби. Ние пристигнахме в Родос с автобусчето за половин час до Пурт. И така, да. Има мацинка. Не знам къде е. Ама има и църквичка. Мацинката е... Ето е мацинката. Каква яка врата! Чакайте. Зелена. Всичко зелено е хубаво на този свят. Центърът се намира в стария град на Родос. Вие влизате в замъка на Родос едно. И там има най-различни магазинчета, ресторанчета и прочие. Е много красиво, наистина. Първо ние влязохме в рова. В един ров бяхме. Там се разходихме около замъка, има ров. И след това отидохме към старата част. Към замъка, реално. Да. Добро утро. За кой ще се цени? За малко отиваме на остров Сими. И за първо отиваме до Родос. Там да се чекираме. И след това в 10 часа заминаваме за остров Сими. Аз не съм снимала фалираки нито веднъж. Това е фалираки през деня, рано сутрин. Тишина. Това е, да, точно когато... Това е Слънчев бряг сутринта. Ако сте били в Слънчев бряг сутринта,
Няма нужда да ви показвам какво е в Алираки. И така. Много яко така с палмичките. Има мини-голф. Ара не иска да играе с мен мини-голф. Аз много искам да играя мини-голф. Да. Аз се избирам с камъни. Да. Купих си шнорхелче, очилца. И нали, викам Галя да плува с мен. И тя си плува там на възглавничката. Аз съм малко по-напред и се цъмбуркам. Пристигнахме в Сими и е много красиво. Преди това бяхме на Сейнт Джордж Бей и аз се гмурках, Галя ме наблюдаваше от лодката. Видях калмари, не видях октопод, но видях калмари. Бяха много сладки, бяха розови. Къде е Галя? Е последния ден в Родос. И сега ще ходим, ще си купуваме магнитчета и след това ще пием кафе на плажа и към 11:30, 12. Ще тръгнем към спирката да си падем автобус до летището. Вчера нищо не съм снимала, защото ми падна батерията, пък кабела на Powerbank се развали и общо взето вчера си детоксикирах мозъка. Но ходихме в Сими, бяхме с корабче, ходихме до Сими. Връщането беше много тежко, не знам, така го почувствахме. Спахме на връщане. Добре, окей, thanks. То е 11 часа, ама... Какво е това? Ликьор ли? Добре. И така, да. Не съм си изпила кафето, но ликьор ще пия. Да, добре. Има вкус на мастика с карамел. Хора, той е 10:30. Върнахме се в пекарната, в която дойдохме първия ден, за да се освиним последно. Взехме си баничка с панак, един чизкейк с сникърс отгоре и шоколад и дубайски круасан. И след малко ще дегустираме. Баничката е много хрупкава. Много вкусно. По-хубаво е от оная на летището. Но оная на летището беше 18 лева дадохме. Хора за 2 години една баничка. Не за 2 банички, ама как? То беше едно. Защото цената беше нормална. Тук изглежда реално. Много як тублерон. Цена 15 евро. Да, аз ги кихам тия евраци. Няма ли по-малко тублеронче? В момента учим испански, защото нямаме пари за уроци, а пък ни трябва сертификата.
Докато си чакаме полето, ChatGPT ни преподава испански. Сега сме на азбуката и произношенията. Чакай на думисля. Como te llamas се казва това? Me llamo, de dónde eres, soy de... Adiós, sí, no, por favor, gracias, de nada, perdón, hola. Soy de Bulgaria, mucho gusto. Аз съм готова. Да. Ще да пита да кажеш на испански, за да и казвам се и аз съм от България. Hola, soy Joana, me llamo, може и soy. Hola, me llamo Joana y... ¿Dónde? България, не знам. Ето я. Галка Пауър. Мама ни чака, прибираме се вкъщи и може би ще ядем царевица.